днес се състоя едно важно изслушване в парламента относно националните рамкови позиции за срещата на върха на НАТО. Искам ясно да заявя, че едва ли има някой, който повече от мен да е настоявал и работил за модернизацията на българската армия, за укрепване на националният отбранителен капацитет и за повишаване на съвместимостта с нашите съюзници от Алианса, за укрепване на възпиращия отбранителен потенциал на НАТО, за разгръщането на оперативните планове. Но точно затова считам, че българското правителство дължи обяснение не само на народните представители, а на всички български граждани за това какви ангажименти поема от тяхно име за войната в Украина. И аз не съм съгласен с поетият ангажимент за конкретна финансова помощ, тя никак не е малка, и то за въоръжение на Украина. Нито с ангажимента за предоставяне на оръжие от арсенала на българската армия, преди да сме получили заместващи образци, което е било винаги моя неизменна позиция. Не приемам правителството да превръща България в безсрочен донор за войната в Украина, забележете, до крайна победа. Без на самите тези изготвили и приели тази позиция да им е ясно какво означава крайна победа, как ще се постигне тя, какво ще ни струва като време, като пари, като ресурси и най-вече като риск. Защото всеки изминал ден рискът от тази война за нас расте. Аз дълбоко съмнявам дали им е ясно какво означава за самата Украина да воюва до крайна победа. И какво ще остане изобщо от украинските въоръжени сили, въоръжени от самата инфраструктура, изобщо економика на страната за тази дългосрочна победа. И за това аз никога зад неадекватни и безгръбначни позиции не съм заставал. Затова отказах да отида да отспявам аз такава позиция. А за мандата, както виждате сами, вероятността да няма редовно правителство расте със всеки изминал ден. Затова аз съм длъжен да се съобразявам вече не само с връчването на мандатите, но и с това кога да бъдат евентуални предсрочни избори, които трябва да се проведат в определен конституционен срок. И така че вие виждате много добре и знаете от опит, че август месец не е най-добрият месец за предизборна кампания, нито избори до средата на септември. Така че ще си чакате турбуленците в ДПС да утихнат и тогава да връчите мандата. В най-скоро време ще разберете моето решение и ще ви обявя кога ще връча втори мандат. Тоест от тук нататък вие винаги ще бъдете, следващите процедури ще бъдат забавени спрямо това да не отидем на избори, ако сме се справили ли ви разбирате? Не казвам забавени, аз ще отчитам всички тези обстоятелства, така че да не отидем на избори до средата поне на септември и партиите да не правят своите кампании август месец. Кажете ми каква кампания ще направят август месец. И самите партии не го искат. Всички бягат от това. Така че имам, разбира се, по конституция ангажимент да преведа цялата процедура, така че да бъде отчетен този много важен факт. Благодаря.